На басейн Химик в спортен комплекс Раковски бе даден старта на плувно лято 2014. Преди това спасители от БЧК Хасково запознаха посетителите с опасностите при плуване и демонстрираха как се дава първа помощ при удаване. Тази кула е много голяма опасност. По няколко човека, където скачат наведнъж, това никак не е хубаво, тъй като могат да скочат един върху друг и да се ударят. Когато скочи едно дете, след него трябва да има доста голямо разстояние, докато излезе и отиде настрани, за да не скочи друго дете върху него. Басейнът ще работи всеки ден. За деца до 7 години той е безплатен. За деца на възраст от 7 до 18 години таксата е 1 лев, а над 18 годишна възраст таксата е 3 лева. Миналата година там бе извършен основен ремонт на съоръжението на стойност близо 170 000 лева. Нашите наблюдения сочат, че има голям интерес. Много от и малките и големите жители на Димитровград с нетърпение очакваха официалното откриване на басейна. Още повече, че тази година за най-малките пловци имаме така приятна изненада, тъй като отремонтирахме и малкия басейн с нова облицовка, настилка около басейна. Въпреки че днес водата не бе много топла, десетки деца се възползваха от първия ден, за да поплуват. Не е ли студено днеска във водата? Не. Приятно ли е? Да. А басейна харесва ли ти? Да, много е хубав. Много е хубава, водата е топла. Топла е? Да. А ще идвате ли тук през лятото да се кажа? Да, всеки ден. Всеки ден. Как е басейна, харесва ли ви? Да, много е добре. Има ли много деца, които идват през лятото? Да. А може ли да плувате? Еми, плувате. Миналата година бе извършен основен ремонт на басейн Химик на стойност близо 170 000 лева.